Мерките на правителството за справяне с икономическите последствия от епидемията с коронавируса трябваше да започнат с спиране на износа на суровини, смята председателя на Русенската стопанска камера професор Красимир Ениманев. Първото нещо, което ако министър-председателя имаше правилни консултанти, трябваше да наложи веднагически удар. Никакъв износ на суровина. Никакъв. Ще изнасям готов продукт или продукта ще се прави тука. И ще ми платите за пренадената стойност. Защото ви вземате мои блага. Мое зърно, моя руда, моя злато, моя вода. Нали, както той казва, опитвам се да бъда с него е прекрасен израз. Нали. Второто нещо, което трябваше да направи, да изведе младите хора, учените, и да им даде голям финансов ресурс и лаборатории, с които да направят нови продукти, нови технологии, нови машини. Според професор Ениманев, правителството е можело да направи както редица европейски държави, които са подсилили производството си, за да се преборят с икономическите последствия от епидемията с коронавируса. Те подпомогнаха пряко, директно производителя. Дори и Турция започна една много специфична програма, която империята тръгна много силно в момента. Значи много бързи инвестиции в областта на производството. Нисколихвени, безлихвени. Но как? Всичко това става държавно, аз ти давам тези пари да си купиш оборудване, давам ти да направиш производство, но ти ще го изплащаш. Но ти не мога го продаваш, не мога го залагаш, не можеш да играеш с него, нищо. Но ти си менеджера и ти ще направиш качество, на което ще дадеш продукция. Целта тук е за тези деца лидери, дето вече са направили нещо. Имат стада, имат земя, имат нещо, имат техника, цех, завод, работилница, да се разшири. И му помогни да се увеличи пазара. Дай му шанс по-бързо да излезе. С тези хиляди такси на вла, документченца, които трябва да извадиш. Щой още 4 човека взема и си оскъпява продукцията, при условие, че в цял свят това електронно се прави. Колкото по-дълго продължава епидемията, толкова повече намалява шансовете на България да се възстанови икономически, смята професор Ениманев. Стигнем ли до август? Смъртта ще е главоломна. А ако продължаваме по този път, по който вървим, с тези дразги, с тази липса на подсилване на икономиката от държавата, бизнесът ще затвори и ще избяга. Трябва да си много луд, обяснявам го по-простичко. На всеки 100 вложени лева, бизнесмена, ако не взема 50, той няма защо да участва. Всеки нормален човек казва, аз давам силата си, душата си и печеля. В момента ние сме под 30, вече и 2%. Отиваме към 27%. Ами бизнесът в скоро време ще се събере багажа. Този дед прави пари, говори. Професор Ениманев прогнозира, че ако това се случи, в България ще остане само бизнеса на обществените поръчки.